Вие сте с Европа сутрин. При нас в студиото вече е Цветелин Кънчев, лидерът на Евророма. Добре дошъл, добро утро, господин Кънчев. Добро утро. Аз, между другото, много се надявам да имаме повод за среща, ама много хубава, свързана с етноса, в който вие поемате една такава лидерска роля. Ето сега пак имаме не особено приятни поводи за разговор. Много ли са връждуващите фамилии от ромски происход у нас, господин Кънчев, и какво най-често е в основата на тези вражди? Аз също искам да ви уверя, че много бих се радвал, ако имаме национални поводи за радост и за срещи. Не само по линия на ромската общност. Да, в общността, за съжаление, аз между другото ви благодаря, че за първ път се влиза до дълбочина в тази тема. В общността наистина има в някои от общности, защото все пак става дума за 4 касти ромски в България, а в някои от общностите съществуват тъй наречените дългогодишни вражди. Нали, при кадра ще наречат амбиция, при другите амбиции използват тази дума. При другите има други думи, да не влизаме в детайли, но е факт. Тоест, има много връждуващи ромски фамилии. Има. Ето случая, примерно, в Розино. Така е. В Розино тази връжда е от над 20 години. От над 20 години. Миналата година конфликта щеше да избухне с пълна сила. Тогава само с една счупена ръка се разминаха нещата. При моята намеса аз събрах лидерите на двете фамилии, двата рода, като казвам род, имайте напред, че тук става дума за 200-300 човека, всеки един от родовете. Стиснаха си ръцете пред мен, дароха си дума, че се спира. Тази година обаче всичко започна отново от една сватба. Една сватба, на която един пийнал младеж хвърля бутилка стъклена по представител на другия род и нещата започват с пълноси. Ако е така, твърде малко им трябва очевидно, за да се стигне до много неприятни последици. Така е. Вижте, все пак ние живеем на Балканите. Нека да не забравяме, че и войната в Косово тръгна от една сватба. Нека да не забравяме. Мога да дам много примери. Алкохол не прощава на никой. Това го знаем всичките. Нали така? Алкохол не подбира своя етнос. Случай, примерно, с бивши председател на Общинския съвет в Септември, където в нетрезно състояние изкарва пистолет си да се похвали, при което загива едно малко дете, нали така? Става дума за българи. В случая, аз съжалявам, че точно когато сега избусна конфликта, бях с оперирано коляно и не можех незабавно да се намеся. Уверявам, ви, щях много бързо да потуша нещата, нямаше да се стигна от там. А сега, какво прави? Сега в момента трябва да спре да се подклажда. Има обвинения. Сега, вижте, какво е адекватното решение към момента вече? В момента адекватното решение е да спре да се подклажда огъня. А кой е подклажда? Ами има разни НПО-та, които в момента, НПО-та, които са толкова правно неграмотни, че дори карат хората да събират подписка, не си давайки сметка, че ние не живеем в тоталитарно време, когато подписка за изселване имаше някаква стойност. И изселването го имаше в правния мир. Днес това не съществува. И в извън тоталитарно време, в една Франция през 2011 събитията там не попречиха на Саркози да извади от страната си ромите, които бушуваха. За което Франция бе осъдена над 20 пъти в Европейския съд по правата на човека. Това го знаете, нали? Така че не е това решението. Не е това решението. Решението е да има от кой да взимат пример самите връждуващи. Вярвайте, ако в национален план върховете на държавата, както се изразяват те, виждат национално съгласие и на тях ще им бъде по-лесно да си подадат ръце.
Това е малко странно, защото как да го разберат и да го усетят това национално съгласие, при положение, че говорим за ширеща се неграмотност, незаинтересованост в определена посока. Там трябва да има лидери, които да движат нещата. Ето вие сам казахте. Отишли сте и по един или друг начин сте им казали, стиснете си ръцете. Въпросът е обаче къде и как и за какво гравитират тези лидери, сигурно. В Розино ние не можем да използваме нито едната, нито другата страна в конфликта, тъй като и двете фамилии са от Евророма. Всички фамилии са от Евророма. Ние не можем. Тук, нали разбирате, че нас няма кой да ни обвини, че използваме конфликта. Аз обаче не визирам в... Ако има външен враг, примерно да кажем, да. Но в случая се опитват външни хора, трети лица в интерес на истината, палат фитирите, казано на по-нормален човешки език, на всичките да се карат. Добре, външни хора. Но вярвайте ми, личният пример е много важен. Аз много пъти съм казвал, че във всяка една европейска държава ромите са огледален образ на мнозинството, с което живеят. Тоест ромите в Италия, в Испания, в Унгария са по-различни от ромите в България. Абсолютно. Те са огледален образ на мнозинството, с което живеят. Те взимат пример, така е винаги било, взимат пример от мнозинството, с което живеят. И пак казах, вият ли национално съгласие? Нали, по върховете на държавата, това е един добър пример. Много ми се иска да позадълбавам още малко от това външно влияние, за което говорите. НПО-та споменахте. Знаем от години за многомилионните грижи, които полага в тази посока господин Сорос, за многомилиардните грижи по линия на Европейския съюз, пак насочени към различни НПО-та. Къде обаче отиват тези пари? Това винаги се питаме и не знам дали ще ни дадете по-различен отговор, който сме получавали до момента и защо не се подобрява положението на хората. Те очевидно се използват с някакви цели през тези пари. Ами, вижте, 2011 година още внесохме при главния прокурор сигнал с данни, с факти за едни 26 милиона долара откраднати. До ден днешен нямаме отговор. 2011-та. И ние питаме същото. И ние питаме. Защото тогава, вярвайте ми, такива парадокси се сблъсках, с такива парадокси се сблъсках, забелязах кражба 200%. При един случай. Един проект за 350 хиляди долара, два пъти финансиран, два пъти пари да ги няма. Един и същи проект. Така че, но вярвайте ми, във всичките там над 600 НПО-та, които се занимават с интеграция на ромската общност, тъй наречената интеграция, само в 10% от тях наистина има роми. В 10% от тях. Добре, може ли да подозираме външни влияния за дори не вътрешно политически, а по-глобални цели, в които да бъдат използвани точно хора от ромските общности? Може би не само у нас. Вижте... Сега, тук може би, но да не я закачаме, все пак да отбележим, че радикализацията също е част от тези по-големи въпроси. Аз мисля, че по-глобално трябва да се отговоря на този въпрос. Мисля, че има по-глобален интерес за дестабилизация на нашата държава и просто ромската общност е част от този план. Започва да става интересно. Дайте ни още малко. Вижте, хора като с господин Сорос никога не дават нищо даром. Хора като господин Сорос винаги имат някакъв много далечен план. Вие защо им позволявате да се бъркат в общността и да правят порази? Ами вижте, украинският народ, който е народ с, нали, все пак с минало, с история, нали, каквато и да е тя, колкото и да са украинци, но те при тях позволиха да се случат обикновения циганин, който умира от глад, няма да се поведе ли? Трудно е. Тук трябва национално да се подход към нещата. Много спешно ни трябва една харта за националните ценности.
около която всички да се обединим. Вярвайте ми, е такъв, такава стъпка, такъв тип. Аз много често в последно време го предлагам на господа патриотите. Наистина, национална харта, харта на националните ценности. Иначе, докъде ще стигнат нещата и с това да приключим? Нещата ще стигнат до много лоши последици, от които, вярвайте ми, може да спечели само този, който няма какво да губи. За съжаление. Благодаря ви. Пак ще говорим с вас. Да. Лидерът на Евророма, Цветелин Кънчев.